О, мамо, купи ми шоколадов десерт. О, кой вдига шум там? Едва 2 часа след обед е. О, чакай малко. Най-накрая ли е 31 октомври? Това означава, че е време за Хелоуин и шеги с сестра ми. А първата шега ще бъде хвърлянето на топка в бял чаршаф. Да не забравяме страшното лице. Как върви? Оплашен ли си? Тогава да продължим. Трябва да бъдем много тихи. Бу! И ето я сестра ми, която спи. Можем да закачим призрак точно над главата й, за да се изплаши много от това. След призрака тя ще обърне внимание на ръцете си, а там са страховити ръкавици на ужасите. Тя ще иска да стане и да се бори с мен, но няма да стигне далеч, ако има кръгли гърди под нея. Крака. Следващата е най-яката част. Зелено лепило върху чиния. Тя ще падне с лице право в него. Ще бъде мега смешно. И сега, последния штрих. Зид от тухли по протежение на пътеката. Хайде да видим какво ще стане. О, каква приятна сутрин! О, Боже! Какво чудовище е това? О, не! Всички ръкавици. Добре, както и да е. О, падам! О, това е определено Бен. О, да, но не е Сопол. Това е Бен. Ще си имаш проблеми. Идвам. Какво е това? О, тук преди имаше път. О, това е просто тапет. Добро утро, сестричке! Честит Хелоуин! О, на лошо настроение ли си? Какво страхотно шоу! Не мога да откъсна очи. Трябва да имаме нещо за закуска. Мляко. И всъщност имаме зърнена закуска за сутринта. Чудесно! Но Джейн е гледала това шоу толкова много, че мога да направя номер. Ще изсипем всички сладки зърнени храни в моята чиния. А за сестра ми имам нещо по-интересно – отвратителни червеи. Ще изсипем всичко в празна кутия от зърнена храна и ще дадем на Джейн да опита. Надявам се да хареса тази закуска. Това е... Можем да сервираме. Хей, сестричке, приготвих всичко за теб тука. Ето купа мляко и зърнена закуска и лъжица. Добър апетит, сестричке. О, колко е сладко това, братко. Благодаря. Просто гледах едно страхотно шоу. Гледам го цяла сутрин и не мога да се откъсна. Още не съм закусвал, а обичам зърнена храна с мляко. О, оказва се, че съм наистина гладен. Каква прекрасна миризма! Колко отвратително нещо! Бен! Яде червеи за закуска. Ще те нарека любител на червеи. Измислих готина идея как да изненадам брат ми. Ще направим фалшива маса с черна покривка и дупка за лицето. Ще сложим пуканки отгоре и ще направим страшен грим. О, да! И сега можем да го изплашим. Вау! Цяла кофа с пуканки! Яко! Да ги ядем! Кърваво! Изглежда подозрително, но пуканките изглеждат вкусни. Ах, какво чудовище ме ухапа! Аз съм чудовище пуканка! Не можеш да го ядеш! О, не ме изяждай! Измислих готина нова шега. Наскоро ми попадна изкуствена ръка, а Джейн точно украсява стаята за Хелоуин. Ще е забавно, ако случайно пробия ръката си. Просто трябва да сложим изкуствената ръка. Страхотно! Ще помогна на сестра си. Джейн, какво правиш? Нека ти помогна. Тък му донесох инструментите си. Ще пробия дупки в стената за гвоздеи. О, какво става? Ръката ми. Пробих ръката си. О, не! Наистина ли е ръката на Бен? О, това е фалшива ръка! Не е лош в шегите, но аз имам много по-добра идея. Сега ще го изненадам с изкуствен мозък. Трябват ми кървави бинтове, затова и малко кръв. Потапяме го и... да го направим! Защо Уенсди извади нож? О, Боже! Гледането на филми на ужасите през нощта е лоша идея. О, Джейн, дойде ли да гледаме филм?
О, любимите ми чипсове. Какво? Дай ми малко чипс. Какво става? О, Джейн, мозъкът ти. Да! Хайде, бягай! И аз имам нова идея за шега с брат ми Бен. Ще издълбая страшно лице в тиква, която определено ще го изплаши. Това ще бъдат очи! А сега уста! Чудесно! Трябва да сложим свещ вътре и е готово! Нашето тиквено чудовище трябва да бъде поставено под леглото на Бен! От тъмнината лицето му изглежда още по-страшно! Но това не е достатъчно! Необходимо е да оставим кървави следи, сякаш чудовище се е скрило под леглото му! И сега трябва да избягаме, преди Бен да дойде! Любимата ми песен свири. Да, това е любимият ми момент. Юху! Вау, какви са тези следи? Защо водят под леглото ми? Страх ме! Какво има там? О, аз съм чудовище! Сега изчезвай! Добре! Само не ме яш! Страхливец! Нека разглобим кутиите! Очевидно, започваме с боядисването на кравите. Не искам да се занимавам с такова мръсно нещо сам. Thing, ела бързо при мен. Никой не може да боядисва къщата по-добре от теб, така че, моля те, започни. Мисля, че е перфектно. За да добавим някакви украси, костите са идеални за това. Че гледахте. И моят тарантул. Сега той ще се разхожда из къщата и ще плете мрежи, за да направи къщата ми още по-зловеща. Ще сложа тези статуи на покрива. Мисля, че пасват перфектно на моя екстериор. Джинксър. Кой си ти? Започвай. Да, време е да започнем. Определено ще ми трябва помощ. Моят приятел от подземието ще ми помогне да боядисам къщата. Благодаря. Идват. Внимавай. Зомби-апокалипсисът може би ще започне скоро. Шегувам се. Те са просто мои приятели. Те просто ще боядисват къщата. Точно така. Те имат страхотни идеи. Например, отпечатък от ръка по стените. Това е великолепно. Водяволите. Просто е перфектно. Наистина е А така. кой ще украси покрива? Действай веднага. Напрегни ума си и реши как да украсиш капака. Благодаря. Да, страхотна идея. Всички тези нюанси на зелено са перфектната хармония. Штайн, не съм Красиво. много... Момчета, не ме подведохте. Можете да се върнете. Ще свърша останалото без вас. Благодаря. Тази къща явно липсва всемогъщество. Добре. Би било готино да закова прозореца, да унищожа мъха и другите треви навсякъде, да залепя мъхови камъни на тръбата. Някои гъби също няма да навредят. Трябва да направя всичко, за да се почувствам като истински зомби. Подземие няма да навреди. Мамка му. Да, още малко, Тиня. Мисля, че е красиво. Водяволите. И трябва да сложа ключалка на вратата, която ще наблюдава всички. А кокалести дръжки ще изглеждат страхотно около периметъра на покрива. Сега всичко е готово. Всичко ли е готово вече? Още не съм започнал да рисувам. Между другото, време е да го направя. Но вместо обикновената боя, ще използвам кръв. Разбира се. Дори имам малко устройство, което ще ми помогне да боядисам цялата повърхност на къщата. Да, всичко е готово. Следващата стъпка е да украся стените с прилепи. Приятели, готови Хайде ли да сте? летим.
Сега закачваме няколко готически фенера и слагаме ограда на покрива. Сега къщата ми изглежда като истински замък на Дракула. Колко яко е това! О, колко съм непохватна. Спешно ми е нужна още една поща. Мисля, че главата на един от приятелите ми ще свърши чудесна работа с тези сладкиши. Сега просто трябва да я изкопая. Ето я. Виси тук за малко. Пинк, ела бързо при мен. Сега ще подобрим територията. Ще започнем с твоята кабина. Вече го имаме. Сега трябва да го залепите всичко заедно. И Тинг ще има собствена малка къщичка. След това ми трябват камъни с различни размери, за да направя красива пътека. Тези камъни са много подходящи за мен по отношение на цвета. Тиквите ще бъдат следващи. Ще ги сложа около периметъра на къщата. И тази черна мрежа върху оградата. Ако сложиш паяци върху нея, става като истинска паяжина. Тези красиви мъртви рози. Ще расте и на моя парцел. И ще използвам скалп като пощенска кутия. Челюстта му ще държи... С който да е мъж, който дойде при мен. Сега аз. О, не! Не и слънцето. Може би слънцето не е позволено. Знакът е главната украса на моята територия. Осколките, любими на всички, ще последват. Само да завърша кръвта си и ето пирамидата. Всички решиха да направят пощенска кутия във формата Но на шапка. червеният ковчег е съвсем Скучно е. различен въпрос. Също е с моето любимо легло. Здравей. Писмо за теб. Защо ръмжиш? Просто си върша работата. Охо, до сега не съм виждал груби ръце на рамото си. Писмо за теб. Ще го дам на скелета. Ах, няма нужда да бъдеш толкова агресивен. Какъв ужас! Да се използва глава като пощенска кутия. Кой ли е измислил такова нещо? Ах, ето го твоето писмо. Вие сте вкусни! Най-накрая той си отиде. О, синко, пак е време! Да се прибера вкъщи! Никое слънце не може да ме достигне тук. Между другото, това е чудесна причина да декорирам интериора на къщата. Първо, трябва да го боядисам. След това ще се защитя от слънцето и ще закача червена... на прозореца. До Гарланд ще бъде най-добрият ми приятел. Прилепи. Което също свети, но това също не е краят. Имам цял куп прилепи, които ще висят из цялата ми стая. Червеният килим също ще свърши работа. И също така обожавам огледала. Когато ги погледна, веднага си спомням за свръхестествените ми способности. Много е готино. Така че и огледало би ми било полезно. О, толкова съм красив. Ще спя в тази сладка малка чаша. Ще сложа куп любими играчки до нея. Много свещи. Това е, което наричам перфектна стая. Къде може да се отиде без маса? Ще сложа фондю върху нея. Само, че сега ще я напълня не с грозен шоколад, а с любимата ми кръв. Нека тече безкрайно като фонтан. Ще го адмайер само. Според мен се получи страхотно. Време е да отпразнуваме завършването на ремонта с чаша кръв. О, да. Наздраве! Как трябва да декорирам вътрешността на къщата? Мисля, че първо ми трябва капсула с вируса зомби. Ще даде на стените правилния цвят. И ще сложа пода с любимите си дъски. Подът също трябва да се посипе с пръст. Така ще е по-удобно. Малко мъх и гъби също. Ах, толкова яко. А знаете ли колко готино би било да имам блок земя от Майнкрафт в интериора си? Вижте колко добре изглежда. А ето и снимка на моя любим човек. И трябва
Трябва да добавим някои Не статуи харесвам. и кълдърами. Пълзящите чудовища също няма да навредят. Изглеждат много готини на стените. Тук също ще правя любимите си неща, да ям сладкиши и да гледам любимите си канали. Всички, освен мен, бяха украсили къщите си. Ще започна и аз с боядисването на стените. Трябва да се предпазиш с газова маска. Сега можеш да спреш да боядисваш стените. Павци. След това ще използвам черен килим и черна маса с шкафче. Ще ги поставя в ъглите на стаята. След това ми трябват черни платове, за да ги разстеля върху масата и стола. Ще сложа любимата си пишеща машина тук. Обичам да пиша истории в свободното си време. Черна роза, ще те сложа точно тук. Различни скелети и кости, свещи и бракониери. Всичко това ще се впише перфектно в моя интериор. Остава само да напълня гардероба. Моите способности ще ми помогнат с това. Моят любим черен мечок в рисунката на Скорпиона. Трябва също да намерят място. Моята къща. Какво? Ето я. И бих могъл да използвам още няколко скелета. И ще ги поставим точно там. А Джон ще седи горе. Това е моят приятел Паяка. Здравейте! Никога не са твърде много цветята. Прозорецът също може да бъде украсен малко. И закачете този голям близък кадър до него. А това е рамката на прозореца. Сега мога да правя каквото си искам. Всичко е готово, имам къща. Чао на всички! Напуснете къщата ми. Не е нужно да оценяваш моя. Знам, че е най-готиният.